Уважаеми зрители, добър вечер. В много европейски държави хората смятат, че само спасителните служби са отговорни за реакцията при бедствия и често не разбират колко е важна ролята на самите граждани. Обикновено е трудно да се привлече интересът към събития, които информират и подготвят за бедствия. Най-често хората имат желание да се включат в обучения, едва след като нещо лошо вече се е случило. Проект на 5 партньорски държави обаче си е поставил за цел да оцени бедствената готовност на отделни хора и групи. Проектът се нарича RECHECK и се разработва от организациите на Червения кръст в съответните държави. За проекта и за това как работи той у нас ще разговарям с експерта от Българския Червен кръст Петър Йовков. Останете с нас! Казвам добър вечер на Петър Йовков. Добре дошли в нашото студио. Ами, нека да започнем направо с въпроса. Разкажете за вашия проект. Как работи той? Проектът RECHECK, което е съкратено от Resilience Check, всъщност се отнася до оценка на устойчивостта към бедствия на домакинства и техните съседи в големите градове. По проста причина, че от доста години е видно, че за разлика от живота на хората на село, където има групи и хората се познават, имат връзки, помагат си и при тежки ситуации винаги могат да се опрат на голяма мрежа от съседи. В градовете не е така. В градовете по причина, че липсват тези топли и близки взаимоотношения между хората, държавата е създала служби, които да заменят тези близки връзки между хората и които да им оказват помощ при нужда. Но от друга страна, друго нещо, което има в градовете, е много хора, които не се познават помежду си, които живеят близко един до друг и от които се очаква, че ако се случи тежка ситуация или не дай си Боже бедствие, те ще си помагат. Проектът RECHECK е насочен към това, за да създаде нов простичък метод за оценка на бедствената готовност на домакинствата, на домакинствата като такива и доколкото е възможно на техните съседи, които живеят най-близко до тях и които ще бъдат всъщност първите спасители. Така наречените на английски first responders. При ситуация, докато дойдат линейки, докато дойде пожарна, всъщност спасителите ще бъдат съседите, роднините и човек от първи етаж. Значи се оказва, че в градовете хората не са толкова близки, както по селата. Може би заради отчуждението в големия град. Може би това е проблема, с който се сблъскваме. До голям степен това е проблем. Не е единствен проблем, защото инфраструктурата в големите градове и многото хора, живещи на много тясно място, създават допълнителни много тежки ситуации при бедствия. Ако погледнете ситуацията с ураганите в щатите, едно от първите неща, които се случват, например с урагана Ирма, е, че изчезна водата от магазините. В село, общо взето, всяко домакинство има източник на вода. В големия град източника на вода са чешмите или магазините. В някои градове на запад водата от чешмите не се пие. Тоест, единствен източник на вода за пиене са магазините. Какво правим тогава? От друга страна, другото, което настъпва, е задръстване по всички пътища и евакуационни канали на множество коли, които се опитват да се евакуират на безопасно място. Има множество проблеми, не е само опознаването на хората в големите градове. Добре, понеже казахте евакуация, възможно ли е в европейските държави, да кажем в България, да се извърши такава бърза евакуация на хората, както стана в Съединените щати? Видяхме там, че за няколко дни буквално милиони хора бяха евакуирани от Флорида. Не мога да отговоря. Български Червен кръст е подпомагаща държавата организация и всъщност е функция на кметовете и на държавните структури да организират тази евакуация. Но мога да кажа нещо друго, което прави чест на града София, което може би не много хора знаят. И нещо, което липсваше до преди година-две, е ако отворят на сайта на общината, страницата на техния район, те ще намерят местата за евакуация, които са най-близко до тях. Най-общо това биха били училища или детски градини, места, където биха били настанени, ако се наложи да се евакуират от дома си. А също така и места, на които ще им се раздават йодни таблетки, ако не дай си Боже, нещо се случи с радиоактивно заразяване или друго. А това е нещо, което наистина прави чест на община София и аз лично се радвах да открия място, което е най-близо до мен в моя квартал, в Хаджи Димитър. А хората знаят ли къде се намират тези места според вас? Ако отворят сайта на общината на техния район, да препоръчвам на всеки да погледне. Не боли? Най-малкото ще реши един от основните проблеми, които се случват в ситуация на бедствие, когато семейства са разделени, когато има един човек на работа,
друг може да е на училище и място, на което те ще се срещнат. Така наречения семейен план. Семейен план, да. Вие сте донесли много неща, пособия за първа помощ. Бихте ли така ги показали, за да видим и да разберем от какво се нуждаем, когато настъпи съответно някакво бедствие или авария? Права уточнение, че тези неща тук са само една част от нещата, които са полезни при бедствия. Това са горе-долу подобни на нещата, които човек би взел, ако отиде в планина за по-дълго време и трябва да живее на палатка за 3-4 дни. Времето, средното време, което се очаква хората да имат готовност да оцелеят сами, без достъп на службите, без достъп на хуманитарна помощ, на храна и на други неща, е около 3 дни. Това е допустимо и нормално време за багажа, който би трябвало да се носи. И тези неща тук наистина биха помогнали на едно семейство. Да, ще те покажа едно след друго. Тук има за уточнение, това е така наречения бедствен комплект, който би трябвало да свърши работа, понеже не е голям, на едно семейство бързо да се евакуира. Ако получи съобщение в рамките на минути, да прибере тези неща и да добави още някои неща, които ги няма тук. Ще кажа малко по-късно. Например, едно от важните неща, най-важните неща за едно домакинство са тези работи. На тази камера. Нотариален акт. Да, акт за раждане. Всички други документи, свързани с имущество, рецепти, без които човек няма да може да си купи лекарства или неща, документи, без които може да загуби дома си, когато приключи това нещо. Това са важни неща и трябва да бъдат опазвани. Има и други варианти за съхранение, освен копие. В себе си във водонепроникан плик, за всеки случай, ако вали дъжд, може да се пази копия от близък роднина, доверен човек, който да живее на същото място. Тези, които имат възможност, могат да сканират копия, да го поставят в интернет, обезопасено, доколкото е възможно. Но това ще им спести много грижи и проблеми, след като отмина бедствието. Другото нещо, което симулираме тук, това е демонстрационна комплекция, пак пари. Ако спре тока и системите рухнат, банкоматите няма да работят. Кредитните карти най-вероятно няма да работят и е добре да пазим до някакъв минимален резерв пари в брой. Това е символиката на тази част от документите. След това? Като пазим документите, много е важно едно нещо, което може да бъде намерено на сайта на БЧК и на също така на страницата на пожарна безопасност и защита на населението. Така наречения семейен план. Този материал има доста препоръки за подобни неща, които семейства могат да направят. Важната част, която всяко семейство е добре да направи, е да седнат, да поговорят и да си определят няколко неща. Ако ви предложа моят телефон, от който да се обадите на тримата си най-доверени хора, ще можете ли да го направите? Ами, помните ли текста номера? Наизуст не, естествено. Това би бил много сериозен проблем, когато ви свърши батерията на телефона, ако няма дълго време ток. До някъде може да бъде разрешен този проблем с допълнителна батерия за мобилен телефон. Но в най-честия случай старите тефтерчета, които моите родители продължават да си записват телефоните, в които аз се старая да записвам поне няколко най-важни телефона на най-близките ми хора, но също така много полезно и на лекар, на някой, който има отношение към децата и друг човек, който е важен за семейство, също да бъдат записани. Това е семейния план. Той показва телефоните, които са важни, дават място на среща на хората от семейството в случай, че бъдат разделени поради бедствието, а също така и дава лице за контакт. Подобно на човека, който държи нотариалния акт в друг град, лице за контакт, което е човекът за връзка, ако всички други между нас директни комуникации не работят. Това е другото важно нещо, което е хубаво да го имат семействата, да го попълнат и да го обсъдят, да си го планират, ако могат да го изтренират. Тази лампа е... От тук нататък. Едно от обичайните неща при бедствие е спирането на тока. Но преди дори спирането на тока, има един такъв момент, че човек, за да може да се предпази и да намали риска за себе си и за своето семейство, той трябва да знае какво се случва. За да знае какво се случва, той трябва да слуша радио, да гледа телевизия, но най-ефективно работещия инструмент информационен в ситуация на бедствие ще бъде радиото. Тоест, това е лампа комбинирана с радио, така ли? Който не може да си го позволи, да, тя не е толкова скъпа. Това е всъщност лампа за къмпинг. Тази лампа има батерия, слънчева и нещо много полезно, в случай, че няма слънце. Ръчно зареждане. Акумулатор. Акумулаторче
И нещо изключително полезно, което не всички такива лампи имат, ето тази връзка, с която, когато всички други начини за зареждане на батерията на телефона са пропаднали, това може да свърши също работа да заредиме, да съживим нашия телефон за известно време. Тоест това се включва в компютър, така ли? Не. Това се включва само в телефона. Защото заприличаме за тази лампа, батерия се, тази лампа не се зарежда по други начини, освен чрез слънце и ръчно. Пълно зареждане 200 часа, но да не правя реклама на конкретни продукти, има много такива варианти. Алтернативата е тази. За осветление. Но това не е само за осветление, не са най-прекрасните свещи. Препоръчваме по-здрави свещи, по-дълготрайни да изберат хората. Непромъкаеми кибрити се продават в някои други страни, не толкова в България, но се продават на по-скъпа цена в някои туристически магазини. Важното е да не бъдат намокрени. Свещите са полезни. Не само ще дадат светлина в тъмното. Когато е студено, те могат да ни стоплат и нас. Когато няма друг начин на свещ, може да си притоплим спагети, да си направим чай и други начини за оцеляване, когато няма други източници. Също така, ако сме в тъмното някъде измежду развалини или друго, дори тази малка светлинка може да насочи спасителите към нас, когато ни търсят пожарникарите. Може да предвид сътресения. Например. Поне за три функции вършат работа осветителните уреди. За осветление за нас, но и за сигнализиране на спасителите. Което ме насочва към още един инструмент. Тази. Това е така наречено спасително идеало или фолио за първа помощ. Много е маничко. Целта му всъщност е да помага на хора, които са пострадали, да бъдат загърнати в това фолио. Нека да кажем, че той има много такива топло изолационни качества. Той е много тънко, изолира прекрасно. При горещи температури опазва хладен човека и при студени температури опази топлината вътре. Но също така при нужда може да бъде размахано на хеликоптерите, за да, понеже отразява светлината, също така да привлече внимание към нас. Нож, разбира се. Вода. И храна. Храната не е толкова проблем. Може в малки количества, може консерви или някакви продукти от типа на спагети, бързо приготвящи, за да може да използваме подръчните средства. Водата е важна. Минимум прият международно, но човек за пиене на ден му трябва 2 литра. За миене допълнителни 2 литра. При необходимото от оцеляване 3 дни, но човек това прави около 4 литра, в минимални случаи 2. Сметнете, че някъде около 8 до 10 кг тежест би била водата за едно средно семейство 3 души. Тоест водата се явява така най-голямата необходимост, но тя пък е и най-тежка, съответно така, че, за транспортиране. Така че има различия, но при всяко положение важното е хората бързо да избягат от мястото, където могат да имат заплаха за тях, но просто да не забравят вода, каквито и да е колеса. Това е препоръката. Добре, хората готови ли са да реагират? Има ли, според така вашите наблюдения, българските семейства, има ли такива подготвени пакети в техните домове? Или все още предстои да създаваме тази култура при така съответно настъпване на бедствие? Преди няколко дни... Не сме до там развити. Не знам дали това значи развитие. Може би сме имали щастието да не бъдем поразявани редовно всяка година от много тежки происшествия. Опитът учи това, че в Америка, в Индия, в Азия са готови в по-голяма степен смисъл, имат много повече готовност да оцелеят семействата и хората и структурите, и службите са подготвени и планиращи тази реакция, се дължи на това, че всяка година те знаят кога е сезона. Както в момента е сезона на Да, земетресенията те са непредвидими, факт. Но има райони, които са по-често уязвими на земетресения, както наблюдаваме. Те са плани, ако видите на картата на земетресенията в последните години, те са плани и същи очертания на континентите Мексико, например, източното крайбрежие на САЩ, южната част на Австралия. Това са точки, в които със сигурност има големи сблъсъци на плочи и могат да се очакват земетресения. Между другото, в рамките на проекта стана ясно, просто като интересен факт, с колегите от Хърватска обсъждахме техния проблем, или те както го виждат като проблем, е градът Загреб, в който преди около 100 години, не помня точната дата, е имало много тежко земетресение. Изключително разрушително земетресение, което е унищожило целия град. По изчисления на геолозите и на специалистите е настъпило времето за следващото такова. Земетресенията не са предвидими, но има прогнозируеми
големи периоди от време, когато може да се очаква или има голяма доза вероятно да се повтори такова събитие. И са притеснени от това нещо. Естествено, силно се включват в подобни дейности за подготовка и на хората, населението. Държавата се активирала, общината в Загреб се активирала, при което любопитен факт, договор е сключен с 6 най-големи строителни фирми, при сигнал, без заповед, просто при сигнал, тревога за наличие на такова земетресение, голямата техника излиза, изчиства 6 централни трасета за евакуация от града, от всичко. Коли, камиони, пейки. Тяхната задача е при такъв сигнал да изчистят да големи, абсолютно, без оглед на това какво има на тях. За хора не става. Не става дума. Добре, интересно ми да поговорим така за един друг въпрос. Въпрос с доброволците. Има ли желаещи да става доброволци към Българския червен кръст? Знаем, че има и младежко движение към организацията. Как стоят нещата? Всъщност, това е най-активната част на Български червен кръст. Най-активни са нашите млади доброволци. Те са много, 15 хиляди, ако не се лъжа. И вършат прекрасни, изключително разнообразни и иновативни неща. Лично им се възхищавам, завиждам и съжалявам, че вече не съм на тази възраст, че да бъда по-често с тях и да се включвам и аз в тези дейности. От една страна това е факт, от друга страна имаме такова две основни затруднения в България. Имаме също така активни възрастни доброволци, над 65 години. Имаме и доброволци, които са доброволци просто защото техният баща е бил доброволец, техният дядо, предаващи се в поколенията, което се е случило да даде нова насока за размисъл на наши колеги от други азиатски, например, страни. От страни, в които след разпадането на Съветския съюз се формират нови дружества на Червения кръст и още им е трудно да изграждат организация и да привличат доброволци. Това беше факт при среща с наш доброволец. Да чуят, че така се създават доброволци. От прадядото до дядото и този начин се привличат доброволци. А нека да кажем, че Българският червен кръст е създаден след освобождението, когато в времената на национално-освободителните войни е имало така голяма нужда от милосърдни сестри, от хора, които да помагат. Значи ли тогава популярността на тези доброволни организации била по-голяма, отколкото е днес? Как мислите? Трудно ми е да сравна много отдавна във времето. Тогава бих казал, това е мое лично мнение, в тези времена, при освобождението, дори и преди освобождението, ако съдим по нашата литература, по артефактите, като Софийски университет и други сгради, които виждаме около нас, огромна част дори от инфраструктурата на нашата страна е изградена от хора, доброволно инвестирали пари. Образователна система е създадена от хората от цело, които са направили училище, защото са инвестирали, по-богата са събирали пари, намирали са учители. Знаете историята. Просто така се създавала държавата от истинските хора, които са милели за рода. А днес така по-богатите хора отзовават ли се? Коментира. Отзовават се. Зависи от възпитанието. Възпитанието от житейския път вече твърде индивидуално. Вече няма го този подход, няма го този морал, който казва, че чурбаджията, той е чурбаджия, да, той определя колко плаща на ратаите, но той носи и морала в това село. Тоест, има ли го този дух на благотворителност, който в миналото че ли е бил по-силен? Или може би трябва да се има възроди? Има го, аз лично съм го намирал често в по-малките населени места. Опитвам се си спомна едно населено място близо до Видин, където организирахме срещи по друг проект, правихме допитване ето този наръчник. Организирахме фокус групи с по-възрастните хора, за да разберем техните нужди от информация, защото те нямат такъв достъп до интернет и тези неща, които показвам тук. Някои от тях си ги спомням. От старите времена на гражданска отбрана, от нещата, които са ги учили преди в предприятията, когато са работили, но някои не. Този материал така го направихме и се опитвам да си спомна до Видин, малка община, с много силно активна група от възрастни хора. Основно жени. Активна във всичко. От спортни мероприятия до хора в селото, до наводненията в Мизия. При откриване, когато откриваха беден човек в село, който изпадна в нужда, събираха от цялото село неща, които да му помогнат на този човек.
Бях организирал един камион с помощи от тяхното, всъщност се води град. Не, грамада ли се? Няма значение, да. Опитам се да спомня безкрайно активна група възрастни жени, които организираха цял камион с техни средства, с обикаляне по селото и транспорта до мизия на пострадалите. На абсолютно доброволен принцип. Естествено, че добро. Да. Те просто другая, че не могат да си го представят. Вижте, мисленето на по-възрастните хора, може би е малко по-различно. Има и млади хора, които така работят. Не е изчезнал. Не е изчезнал. Просто, може би в градовете, ако се върнем пак на темата на проекта, може би просто в градовете е твърде голяма масата хора, по-малко се събират. Социалните мрежи не са както в село, или както правихме на времето. Те са реални, при приятелите да се събираме мрежи в двора, да. Те са пръснати. Аз живея в София. Моята социална мрежа е пръсната от чужди страни до различни краища на София или в България. Живеем в друга епоха, комуникации. Хората, на които държим най-много, често не живеят със съседния двор. Не живеят до нас. Да. Трябва да направим нещо по въпроса. Понеже казахте възрастни хора, една от големите социални функции на Червения кръст е да подпомага възрастните хора с храна, с дрехи. Разкажете, как вървят тези проекти? Изпълняваме много неща, вършим заедно с възрастните хора. Може би най-големите от тях са хранителната програма, вероятно знаете за интервенционните запаси от Европейския съюз, програма за най-уязвимите групи от обществото, така е наречена, по която последните данни за тази година, ако не греша, около 250 000 бенефициента. Преимуществено това са възрастни хора, защото изискванията са поставени от социалното министерство и те зависят от минимален доход. Преобладават възрастните хора, но това е най-елементарният вид подпомагане. По-иновативна и по-различен начин на подкрепа за възрастните хора имаме чрез програма, така наречената програма домашни грижи или интегрирани домашни грижи, която от няколко години ПЧК изпълнява пилотно и в момента се работи все още по пилотен проект за област Враца в три общини за оказване на помощ на възрастни хора в техните домове. Не е те да ходят в институции, а да имат посещения от два различни типа помощници. Социални, за ежедневните нужди, дори за почистване и прости неща, и от медицинска сестра за здравните нужди. Тоест институциите отиват при хората. Това е едно нещо, което е различно. И другото нещо, което е различно, е този малко по-особен поглед или структура в България, разделение на социалните грижи, като социално министерство и всичко свързано с тях на една страна, и здравните грижи, свързаните с тях дейности на друга страна. Човек е един. Да. И нещата преливат от едно в друго. Поне без да съм специалист. Да, не може да се постави рязка граница между двете. И не би трябвало, защото човека лично не го интересува, коя точно структура може да му помогне чрез едно или друго и препращането от една структура към друга не е много добро. Тоест да се намали бюрокрацията. Това е също. Различни дейности имаме. Имаме хосписи, в които също има възрастни хора. И може би по-интересно е паралелен компонент на тази програма за домашни грижи, всъщност активирането на инициативни доброволчески групи от възрастните хора, от които мисля, че повече от 12 области има организирани групи, които са минавали обучения, които правят свои застъпнически кампании по места за облегчен достъп на хора с увреждания, на възрастни хора и последният експеримент, който в последните години се опитвахме да правим, е да организираме дори отряди за помощ при бедствия сред възрастните хора. И се получи много интересно. Миналата година имаше състезание, организирано в нашия учебен център в Лозен. Оценители бяха младежки аварийни екипи, но това как се справят възрастните групи за спасяване и помощ, оказване на първа помощ при аварии и при бедствия. Беше много интересно. Между другото, как работите с българската армия, тъй като тази година българската армия се включи доста активно в гасенето на пожари. Вие също участвахте. БЧК няма функции по гасенето на пожар. Има предвид като съпътстващи дейности. Да. Ние помагаме, разбира се. Ние сме хуманитарна организация, която проистича от функцията ни да помагаме на хората. Докато пожарникарите се борят с инфраструктурата и опасностите, нашата работа е да поемаме тези, които имат нужда от помощ. Аз в този смисъл беше въпросът ми. Да. Абсолютно. С българската армия Червения кръст по принцип не е много по-различен по произход от структурата на армия. Той е възникнал сред армейските сили на бойното поле,
сред тези така наречени медици или санитари на бойното поле, чиято функция е била с бялото флагче или с червения кръст да се идентифицират като спасители, а не като войници. Тоест, не стреляйте по нас, ние сме тук и ще спасяваме и нашите войници, и вашите ранени. Това е смисъл на червения кръст. И всъщност емблемата на червения кръст, това е логото на български червен кръст, но червения кръст винаги е означавал не стреляйте. Човекът, който носи, или сградата, която носи този знак, е предназначена за да помага и да спасява, да лекува, без да прави разлика между наши войници, ваши войници и толкова. Армията, армейските санитари са единствена друга структура, която има право да носи червения кръст. Другата структура, това са самите организации на червения кръст. И разбира се, и помагате при бедствия в чужбина. Вашата дейност така излиза извън границите на страната. Стараем се, доколкото е възможно. Най-ефективно се получава, когато обявим апел, когато кризата е наистина сериозна, когато има отзвук сред българското общество и когато има желащи да помогнат, тогава действително с обединени усилия успяваме да подпомогнем финансово доста по-големи суми. 250 000 франка, ако не се лъжа, бяха за земетресението в Хаити, малко по-малко за Япония, в случая с Фукушима и цунами. В последните години по-малко сме активирали населението. Самите ние бяхме засегнати сериозно от бежанската вълна, от множеството наводнения в страната. Въпреки това, когато ние изпитахме наводненията и във Варна, малко преди това бяха залети Западните Балкани. Помагахме на Сърбия и на Босна и Херцеговина тогава. Последното, което изпратихме малка финансова подкрепа от наши собствени средства, беше за наводненията в Непал преди 2 месеца. Но в момента има много, много събития по света. Бях си направил списък. Около 12 големи мащабни кризи има по света, по които Международната федерация на Червения кръст, нашата организация глобална, която всъщност канализира общите ни средства и усилия за подпомагане, в момента има активни най-малко 12 нови, само за последния месец. Как стоят нещата с... Включая Мексико, да, земетресение и наводнение. Тоест първо наводнение и после земетресение. В този смисъл, как стоят нещата с хранителните банки, с запасите за първа помощ? Попълват ли се те ежегодно? Хранителни банки, ние имаме малки местни хранителни банки, ако не се лъжа, в 3 града. Това са местни ресурси, набирани от бизнеси, от ресторанти, от дарители, и които след това са раздавани или са конвертирани в някакъв вид хранителни пакети за хора, които се нуждаят от тях, с обществени съвети, които преценяват по заявки и по нуждите, на кои да бъдат предоставени. Друга хранителна банка е Националната хранителна банка. Това е отделна организация, в която ПЧК участва в борда, която се ръководи от хора, излезли от Българския червен кръст. Тя е създавана преди около 5 години, излезе тази концепция с подкрепа от Американски червен кръст, защото те имат такива в Америка и пренесоха този опит и тя работи у нас. Но ако визирате хранителни банки, които да държат резерв за бедствия... Именно, да, това ме прави. Не, ПЧК не държи храна или вода. Спорили сме и по този въпрос, кой осигурява водата при бедствени ситуации. Има дори сред държавните служби заблуждение, че Български червен кръст разполага с такъв запас или го държи на резерв или може да го предостави. Това е важно уточнение, да. Не можем. Това е много скъпо или почти невъзможно да се държи вода. За сметка на това имаме договори, рамкови, с, да не говоря имена на фирми, големи международни фирми, които винаги се отзовават. И така и трябва да бъде. Има големи бизнеси, които разполагат с тези ресурси в текущ порядък и когато има криза в България, особено, не за чужбина, много е скъпо да се транспортира вода, те се отзовават винаги до сега. И слава Богу. Добре, за финал на нашия разговор, нека да отправим един призив, един съвет към хората. Как да постъпват, как да се готвят за, не дай си Боже, за бедствия, за аварии? Американски червен кръст има 4 кратки фрази, с които добре обобщава цялото това нещо. Първата фраза е: научи какви са рисковете. Т.е. идете на сайта, погледнете, разпитайте в общината, опознайте мястото, което живеете и набележете как ще бъде вашето движение извън това място в случай на нужда. Второто е: направете план. Този семейен план. Договорете с семейството и с съседите. В случай, че се случи нещо, как ще бъде вашата организация, къде ще отидете
с кого ще говорите и как ще се стремите да оцелеете по майки си за първите поне няколко часа или няколко дни. И трето кратко изречение, минете обучение по първа помощ. Ще има и други хора, които имат нужда от вашата помощ. Накратко от това, може ли само да вметна още един проект? Разбира се. Изпълнявайки проекта, в България обучихме 15 доброволци в Пловдив. В Пловдив ще се изпълнят пилотно тези оценки на устойчивостта на семейства, по желание на семействата, могат да заявят посещение от дома, доброволец или двама, които и да обсъдят какво може да има в техния собствен семейен комплект, да по точка в система да оценят готовността си за евакуация, семейния план, да направят такъв план. Направят, ако могат, и съседски план. Проблем, който идентифицираме последните години, вие споменахте доброволците, е, не знам доколко да го формулирам като проблем на липсата на закон за доброволчеството или просто като проблем, че хората не са свободни да бъдат доброволци, когато са вече заети и работят. Споменах, защото, че имаме силно активно млади хора, които започваме да губим след това. И то не засяга само Българския червен кръст. Това е проблем на всички други неправителствени организации, които залагат на доброволци, на активни хора, които искат да правят нещо полезно в свободното си време и които в най-честия случай не са в състояние да го направят, защото работодателят не би го позволил. Не и в работно време. За съжаление, както цитирам буквално думите на директора на областния съвет на Български червен кръст Пловдив, госпожа Таня Георгиева, ми бедствията не се случват в почивни дни само. Има да. Право. Затова законът не е в сила. Единствените доброволци, които са регулирани в момента, са доброволните формирования към общините. И това е добре. Всички други доброволци обаче нямат защита. Нямат законова подкрепа да могат да го правят. Не се оценява тази социално полезна дейност. Все още. Благодаря ви. Благодаря ви за този разговор. Надявам се, че бяхме полезни с нещата, които унагледихме, които показахме. Също се надявам. И се надявам да ни гостувате в следващите предавания. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, така завършва днешното предаване. Желая ви приятна вечер.